Ох, как приятно мирише, муси. Ох. Ей, че много тенджери. Да не се готвите за сватба. Ама ти не знаеш ли съседки? Не знам, кажи. Мъжът ми има един... Какво? О, млякото! Млякото! Ой, добре, че не изкипя. Затънала съм до гуша в работа. Още нищо не съм приготвила, а той, ей, сега ще пристигне. Е, кой ще пристигне? Е, кажи ли после, бе, Миши? Умирам от любопитство. Чакаме, братовчеда на мъжа ми. Ох, бъди така добра. Бъркай малко соса. Ох, къде сложих чесновия лук? И затова устройвате такова голямо празненство. А лук слагаш ли? А? Аз се обикновено слагам. Е, че нали мъжът ти всеки ден може да се среща с всичките си братовчеди? Доколкото си спомням, той има 1224 братовчеда. 1225? А, да, 1225. Но този гост е втори братовчед на мъжа. Пристигнал е от много далече. Чак от Австралия. Австралия? А, моля ти се, опитай соса. Дали не съм го пресолила? Да. Вкусен. От Австралия и там ли има мишки? Че как иначе? Ох, вече нямам търпение по-скоро да видя скъпия роднина. Ами, той не е обикновен мишок. Може би е крал. Колкото за крал, не е крал, но е скоклив мишок. Какъв? Австралийски скоклив мишок. Моля ти се, подръж малко този капак. Да, благодаря. Дай. Може да скача колкото едно кенгуру. Дори повече. Да кажем, колкото две кенгуру. Знам ли аз как ще зяпнат всички тук в гората, като го видят, а? Колкото кенгуру. Ах, Мишко, ти да не би наистина да вярваш на тази глупост. Сигурно мъжът ти те излагал, защото, нали, всички знаят, че мъжът ти малко, как да кажа, да, съчинява си? Това пък откъде го измисли? Миши, ти не се сърди, да, но ето, например, неодавна разказваше, че живял на звездите. И ти наричаш това съчинение? Разбира се, че съчинение. Лошо правиш. Може да е верно, че мъжът ми е свикнал понякога да си съчинява. Но и когато съчинява, той си съчинява истината. Съчинява си истината. Ама и ти ги приказваш. Я чакай. Струва ми се, че идват. Ох, аз съм още до никъде свечене. Да, това са те. Оли, гледай само. Ела по-близо до прозорица. Чудо! Какви скокове прави? Наистина като кенгуру. Ти виждала ли си кенгуру? Не, но сигурно и те правят такива големи скокове. Заповядай, влез, скъпи, скукливи братко. Хей, Мишко, пристигна скъпия гост. Тук съм. О, добре дошъл, скъпи господин скукливко. Толкова съм щастлива, че дойдохте от тази далечна страна. Добър ден, това е нашата съседка. Целувам ръка. За един скуклив мишок това е дреболия. Един скок Африка. Още един скок Европа. И ето ме тук. А сега да вечеряме. Ох, така се съемувам. Трябва ми още половин, един час и веднага ще сервирам. Приготвила съм 12 блюда. Нито за момент не се притеснявайте. Аз въобще не съм гладен. Преди малко закусвах в Адис Абеба. И имах допълнителна закуска в Турно Северайн. Докато стане вечерята, можете да си отпочините.
господинско Кливко, сигурно сте изморени от дългия път. Изобщо не съм изморен. Да се поразходим малко, да поразгледаме околностите. И ще се отбием в кръчмата. Да се запознае скокливият ми брат с местните жители. Ох, тази кръчма! Само да не се заплеснете там, ще ми пропаднат вкусните ястия. Хич не се страхувай, съпруго. Навреме ще се върнем. Тук е на кофаризлинг. Честа моя крал, крал на всички зверове. Вижте! Погледнете, кой идва по пътя. Мишокът, който е живял на звездите. Какво казваш, Кобилязовец? Къде е живял? На звездите. И някаква поскачеща особа идва с него. Да, наистина, колко странно скача. А като че не е мишок? По-скоро е лалогер. Честна глиганска дума, не е лалогер. Може би е мишок, който живее на звездите. Какво казваш, Комалисо? Че е мишок, който живее на звездите. Дошъл е да посети приятеля си, който някога също е живял на звездите. Да не би да вярваш, че мишокът е живял на звездите? Разбира се, че не. А той наистина е живял там. О, откъде знаеш? Колко си глупа! От кого мога да го знам, ако не от самия мишок? Значи от самия него? Показвай! След година или две ще остана крал, крал на всички зверове. Добре, скъпи приятели! Разрешете да ви представя моя братовчет, австралийския скоклив мишок. Добър ден! Искате да кажете... Добре, доскачал. Аз не ходя, аз скачам. Тази в Австралия сигурно е отвъд къщата на Горския, защото никога не се не вижда. Ами къщата на Горския е сигурно отвъд нея. Но можеш спокойно да кажеш, че отвъд девет морета. Ако наречем Тихи океан девет морета. Ей, кръчмарю, дай две лещикови черупки вискет. И как дойде до тук от толкова далечна страна? Как съм дошъл ли със собствените си крака? Един скок Африка, още един скок Европа. А между времето закуска в Адис Абеба и допълнителна закуска в Турно... Да, Северайн. Да, за ваше здраве. О, да, не е лошо това винце. Почти толкова добро, колкото и нашето. Значи ти е така, за нищо и никакво си прескачаш морето. Точно така. Прескачам си. Вижте, в гората съм роден. Виждаме, добре си се пинал. Все пак, остави го да се веселя, да весели се. И Африка ли прескочи така под свирквайки си? Разбира се, какво толкова трудно има. Ние скокливите мишки... Мишки големи лъжци. Но все пак, какво си въобразявате вие? Какво си въобразявате? Я по-добре да пием, вместо да спорим. Така е, да пием. За ваше здраве. Драги мишок, няма ли да ни разкажеш за звездите? Разкажи за звездите. Това е най-лесно. Кое да разкажа? Как живях на светещата звезда или когато бях на опашатата звезда? Добре. Но знаете ли, точно сега се сетих за звездите... Какво се сети? Сетих се, че ние с брат Скокливко бързо трябва да си вървим, защото имаме много важна работа. Остави още! Поне малко разкажи! Не може да вървим, брат Скокливко.
Господин Глиган, пихме 6 лешникови черупки вино. Запиши ги сметката при другите. Довиждане! Тук ще свием по пътеката и веднага сме си вкъщи. Вече нямам търпение. Я кажи, приятел, че ти наистина ли си живял на звездите? Нали чу? Разбира се, че съм живял. И те ти вярват, Ничулано. А на моите скокове се присмиват. Което не е истина, разбира се, няма да го повярват. Ей, та ти още не знаеш кое е истина и кое не е истина. Какво не знае? Какво не знае? Нищо, да побързаме. Доста закъснях. Ако искаш един скок, чакай. Това пък какво е? Може би е вятърът. Два клона се търкат и... Въобще не духа вятър. Ела да погледнем. Като че ли някой изпаднал в беда. Ами сега? Но какво ще каже жена ти, ако толкова късно... Няма нищо. Да хвърлим един поглед и готово. Ела. Това е някакво страшно животно. Може да е самата котка и сега само за приманка да ви е... Опа, гледай... Това е яма. Точно така. И освен това вълча яма. Гледай, там е вълкът. Там долу, в ямата. Здравей, кумчо вълчо. Защо виеш така? Някой да не те е настъпил по крака, а? Ей, кумчо вълчо. Подигравай се ти, подлецо. Сега можеш да се подиграваш. Как се насадих в тази яма. Но аз наистина не ти се подигравам. Само не мога да разбера защо виеш. Да не си болен. Ямата? Не виждаш ли, че е паднал в ямата? Не се обаждай. Сляп ли си? Напротив, имам много добро зрение. От 5 километра виждам комара. И то при вечерен здрач. Тогава може би и мен ме виждаш. Разбира се, че те виждам. Спуснал си си се в ямата и си виеш. Спуснал съм се. Ти не си с ума си. Да не съм луд да се спускам във вълча яма. Паднах в нея, кумец, паднах и сега умирам. Ой, умирам. Какво си се развикал? Защо не се измъкнеш? От тук никой не може да се измъкне. Погледни само колко е висока стената на ямата. Какво има да я гледам? Много пъти съм я виждал. И съм я мерил. 5 метра и 20 сантиметра е цялата. Требулия. Кога си я виждал? Еми, когато скочих вътре да разгледам дъното й. Скочил си вътре? Тук? Разбира се. Иначе, как щях да разгледам дъното? И как излезе? Смешен въпрос. Изскочих. Ти от тук? Като едно нищо. Верно е, че през целия си живот съм спортувал. Два пъти спечелих горско състезание по бягане. А ти имаш ум само за това как да си напълниш търбуха. Но може би и ти ще успееш. От полза ще ти бъде, че си малко по-голям от мен. Ти от тук? Наистина ли си изскочил? На мен ще ми бъде трудно, а аз съм скуклив мишок. На тебе да ти бъде трудно. Ти нали си прескочил морето? Не се шегувай сега, наистина. Ей, ти там, с кого си шушукаш, ей? Щом сега на дъното на ямата те вълнува с кого си шушукам, тогава стой си долу, докато му хлясаш. Моите почитания. О, не си отивай. Можеш да си шушукаш колкото си искаш и с когото искаш. Само ми помогни. Много умно. Аз да помогна на такова голямо животно. Казах вече, изкачаш и готово. Но как? Не се оплаквай, казах ти, че и аз изскочих. Това сигурно ли е? И още как? И тогава ще... Убито! И без това няма да можеш да изскочиш. Няма да можеш Жалко, да изскочиш. Жалко да дойдеш от Австралия и да говориш така. Изскачи готово. Спри, скипнико. Това не трябва да се прави така през глава. Първо, за загряване пробягай 5 обиколки. После се засилваш
колкото позволява дължината на ямата и скачаш с всичка сила. Ако от първия път не успееш, отдръпваш се малко и се засилваш втори път. По-добре, ела долу и ми покажи. Да ти покажа, добре, но нямам време и без това вече закъснях, нали? Не, виж, но ако утре си все още тук, ще сляза долу и ще видиш как трябва да се скача. А сега лека нощ и не забравяй. Скок, почивка, отново скок. Ей, ще си изям калпака, ако той изскочи от тук. Знаеш ли, да почакаме малко, а? Ако изскочи, ще трябва да признаеш, че съм 5 пъти по-умен от теб. 25 пъти. Ела тук да се скрием. Но ако не изскочи, ти трябва да признаеш, че не може да става и дума за сравнение между скокливия мишок и обикновения мишок. Много се надявам, скъпи родина, защото тогава... Опа! Започна обиколките за загряване. Да. Веднага ще изскочи. Как пък не? Чакай. Да. Какво ти разправи? Никога няма да излезе. Слушай, започваш да ме ядосваш. Как няма да излезе, когато веднъж и аз изскочих? А, виж какво, колкото до това, извинявай, но хайде да си говорим честно. Какво го усупваш? Искаш да кажеш, че не вярваш, така ли? Не съм изскочил от ямата. Ами така да се каже, извинявай, но като се има предвид... Чакай, по-добре внимавай сега. Засилвам се! Вече съм вона! Изкочи! Как няма да мога, след като този скуклив мишок е могъл да скочи, а пък аз, който съм най-силното животно на света! Не е много благодарен. Не е голяма работата. Важното е, че излязал от ямата. Здравата ще си изпатим от женати. И луната изгря, а ние сме още тук. Остави това на мен. Аз ще оправя работата. Не можеш да ме оплашиш. Леле! Този пък кой е? Как се оплаших? От кого се оплаши? От тебе! Не се очудвам. Веднъж изплаших до смърт дори един слон. Доста страшно изглеждам, а? Ама това ти ли си, приятели, Овен? Аз съм. И не изглеждаш никак страшно. Помислих си, че идва лисицата. Тя има навика така да си подсвирква. Така ли? Значи аз не съм достатъчно страшен за теб. Разбира се, че не. И се изплаши, когато чу господин Овена. Да ти представя, братовчет ми. Скуклив мишок. Приятно ми е. Не е кой знае колко умен, но не е лошо момче. И въпреки това не изглеждаш никак страшно, ама никак. Най-страшно изглеждам в гората. Ти защо се страхуваш от лисицата? Защото иска да ме набие. Вече една седмица се крие от нея и нали знаеш колко е силна и какви опасни зъби има. Това за зъбите е верно. Макар че, внимавай, приятелче, нейните зъби са нищо пред моите. Я гледай. Ето това са зъби. Виждаш ли? Лисицата била сила. Ама че сме хори. Аз съм много по-малък, но по-рано така е на пердаших, че от тогава бяга далече от мен. Какво си направил с нея? Наистина, кажи още веднъж. И аз не разбрах точно. Не сте разбрали ли? На пердаших я. И какво ще рече това? Ами това, че я набих. Ти? Лисицата? Аз съм и кой друг. Какво се чудиш толкова? И впрочем, не се обижда и говоря с Овена. Набил си лисицата? Добре. Всичко започна с това. Котката се държаше нахално с мен и бях принуден да я науча на уважение. На какво си бил принуден да я научиш? И браво. За един Овен ти имаш твърде ниска култура. Това също означава, че я набих. И точно когато вече си спасяваше кожуха, ти и това не можеш да разбереш. Значи, когато вече бягаше, си откъснах за спомен два коса му от мустака ѝ. И когато исках да си ги поставя на калпака, ето ти е лисицата. Дай мустака! И ги грабна от ръцете ми.
че като рипна ми. Па, па, два такива плесника и ударих, че даже аз чух как изсвирнах ушите. Ти си чул как изсвират ушите? Повече от ясно. Дясното и ухо свираше ниско. А лявото високо. Е така. И след това и плеснах още един зад врата. Па! Ти още не си виждал как бяга лисица? Макар, че на твое място аз само втория път бих и ударил плесник. Защото като първо така щях да я бодна отстрани. Е, с тези ужасни рога, че... Къде виждаш ужасни рога? Къде? На главата ти, я ги покажи. Е, наведи се малко по-долу. Не мога да ги достигна. Точно така. Великолепни са. Чак. Наистина ли са ужасни рогата ми? Как наистина ли? Имаш рога като на биво. С тях можеш да прогониш и един полк лисиц. Ма, мислиш ли? Чак пък един полк. Точно така. Един полк, два полка, три. Като че ли идва някой? Хайде да вървим. Моля се, остани още малко. Не може. И без това много закъсняхме. Не, поне кажи, какво стана с двата косама от мустака на котката? Дадох ги на сина ми да си направи струни за цигулката. Хайде. Но сега пък лисицата здравата ще ме предаши Овена. Овена ли? Моето момче, никога. Да се хванем на вас. Дадено да се хванем. Ако спечеля, никога вече няма да се обаждаш, когато говоря с някого. Съгласен ли си? Съгласен съм, но ако аз спечеля, ще се обаждам когато си поискам. Добре. Ела да се скрием там зад дървото. Виж лисицата. Най-после те намерих, безделнико. Сега ще те науча на уважение. Значи ще ме напердашеш, а? И така може да се каже. Гледай, вече си надява боксовите ръкавици. Ако мога да попитам защо? Какво защо? Урок по уважение и пердаха. Защото? Иначе ще забравиш, че аз съм лисицата и че трябва да се страхуваш от мен. Разбрахме ли се? Да. Я виж там какво има. Ей, чудесен плесник беше. Дори аз не мога така. Полудяри, осмеляваш се да удреш мен, лисицата. Изглежда имам по-лош слух от мишока, защото не чувам да ти свират ушите. Ама сега ще тебе. Ама да не би да искаш едно обожане с рога, а? Или да ти плесне един по врата, както по-рано мишока. Какво, искаш ли? Не мога да дойда на себе си. За какъв мишок говориш? Не ме закачай. За какъв мишок ли? За какъв мишок? Много добре знаеш за какъв мишок говоря аз. Мишок, дали пък не е истина, че този мишок е живял на звездите? Да, спечели баса, признавам, но и ти трябва да признаеш, че нямаше една дума истина в това, което разказа на Овена. Лъга го, нали? О, скокливко мой, какъв глупав мишок си ти. Не, ти само си признай. Какво? И аз ще ти кажа, че... Значи, това, което казах в кръчмата, не беше съвсем истина. Затова да е един скок морето, един скок Африка. Истината е, че до Африка дойдох в корема на един делфин. А оттам с щъртеловия рейс по разписанието... Признай си, че и ти лъга. Аз, приятелче, но това, което каза за корема на делфина и за щъркеловия рейс е много интересно. Ако това беше разказал в кръчмата, всички щяха да се развълнуват при всяка твоя дума. Защо пък да се вълнуват? Защото това е истината. А колкото до скоковете ти, да не говорим за това. Жена ти! Сега ли трябваше да се приберете вкъщи? Срам за всички мишки! Виждаш ли, скъпи братовчеде, винаги така постъпва с мен. Отдавна изтина вкусната вечеря.
А да знаеш колко се блъсках с нея. Ох, ох, много преживях. Дори се обадих на бърза помощ. Мислих си, пипнала те котката. Или те е блъснал някой слон. И какво си се развикала? Имах работа. Трябваше да спася вълка и овена. Без мен щяха да загинат. Лъжеш, лъжеш. Ти друго не знаеш, освен да лъжиш. Ти си най-лъжливият мишок на света. Скъпа Мишко, той наистина спаси вълка и овена. Макар че възможно е все пак той да е най-лъжливия мишок на света. Театърът за младия слушател представи унгарската радиопиеса приказка «Лъжливият мишок» от Ервин Лазар. Редактор Будинка Русанова. Участваха артистите Цонка Митева, Вера Ковачева, Гинка Станчева, Васил Бачваров, Продан Нончев, Иван Янчев, Юрий Яковлев, Димитър Вачев, Любомир Ялъмов, Васил Михайлов, Георги Гайтаников и Марко Мангачев. Тон режисьор Благой Попов. Тон оператор Валентин Йорданов. Звуково оформление Пламен Петров. Музикално оформление Васил Маринов. Режисьор Никола Петков.